Здравейте от Geraka.com. Представяме поредният артикул от продукта от Агама на Тека. Това е готварски плот, който работи на газ и е комбиниран електрически и газово в едно. Плотът е от серията Teka HL62H. Той е комбиниран стъклокерамичен, има две газови горелки, странично разположено механично управление в черен цвят, както виждате в десния край бутоните отблизо. Виждате в горния край са разположени двете газови горелки, по-голяма и по-малка. Плотът има автоматично спиране притока на газ при изгасване на пламъка за всяка горелка, има 4 готварски зони, индикатори за остатъчна топлина на конвенционалните зони, светлинни индикатори за включени конвенционални зони. Максималната мощност на газ е 4 кВт, електрическата мощност е 3 кВт. Преди закупуването му трябва да се избере типа газ, който ще бъде ползван, пропан, бутан и природен газ, тъй като това зависи точно какъв модел да бъде като разновидност. Виждате плота в комбинация с аспиратор, с фурна за вграждане. Пасва много добре, един изключително функционален, удобен и прецизен артикул.